Здравейте, хора! Днес е първи учебен ден. Честито ви! Нека да бъде с вас. Искам да кажа, че няма да има много клипове, защото пети клас. И там ще ходя на футбол и други глупости, което е тъпото. И гадно. Затова не знам. Може би събота и неделя ще пробвам да снимам. Па и другите дни, ако мога, ще снимам. И да, това беше едно малко информативно видео. Много малко само. Чакайте да стане една минута поне. Да, хора, късмет в училище, защото това е гадно. Училището не е хубаво. Хубаво да е, ама е скучно. И добре, това беше, хора. Довиждане.